Живи и здрав! О, добре дошъл! Как е настроение? Добре. Значи, добър ден първо. Намираме се в Центъра за социална рехабилитация и интеграция град Батак. С Николай ще покажем упражнения на опорно-двигателния апарат на гръбнака с инверсионна лежанка. Първо трябва да загреем. Да направим малко упражнение на кръста. 3 пъти наляво, 3 пъти надясно. Така малко гръбнака си начекуваме. Хубаво трябва да са 3-4 минути да загреем. И след това ще се качим до инверсионната лежанка. Може така малко да освободим гръбнака. При това положение тази дава въздуха. Видиш как изпука. Айде, легни Николай, направи това нещо. Точно така, трябва да се отпуснат и тази въздуха, така, точно така, супер. Дай да изпука хубаво. Главата назад малко, така отпусни се, отпусни и ръцете. Така, достатъчно. Достатъчно. Чай да сложим сега това, легни на кръста и на гръб. Хубаво да, точно така. Изпука ли някакъв пресен? Добре. Това е инверсионна лежанка, полека. Отпусни се хубаво. Отпусни се, отпусни се, отпусни се. Отпусни се. Дай ръцете надолу сега. Надолу. Пусни ги надолу. Пусни ги надолу. Насам ги дай ръцете така. Така. И сега медитирай 3-4 минути и се концентрирай върху щитовидната жлеза, която знаеш, тая жлеза стимулира всяка една жлеза с външна и вътрешна секреция. Отпусни 3-4 минути. Хвани се сега за врата, Николай, за врата. Много бавно, ти се наляво. Това упражнение, което има плексит и има проблем с ушибяване на седмичния пресен. Дори да има дисплохерния на врата, се подобрява. Така, право. Така. Отпусни се още малко. Така леко мога да се нагоре, така лекичко, така 3 пъти. Добре, дай 3 пъти. Супер. Отпусни ръцете. Отпусни се, държи горе контра, ръцете надолу и се отпусни се хубаво. Отпусни се още малко, дръж горе контра. Дръж. По този начин се получава екстензия на гръбнака. Отпусни се и дори пациента да има дискова херния на кръста, тя се свива и става като леща и има хубав силует и се предотвратява операция. Ако има двустранна дискова херния, там вече за хирург. Отпусни се. Добре. Дай сега напред малко така. Отпусни се хубаво. Нещо проблем има? Не, няма. Легни по корем.
знаем как хубаво да се освободи гръбнака кръста с мануална терапия. Тук така болка, Николай? Не. Айде видим. Една фантастична точка Хего, който стимулира опорно-двигателния апарат, слези с външна и вътрешна секреция. Китайците наричат Хего. Стимулира Брексит. Всичко. Фантастична точка. Боли ли тук? Още малко. 10 секунди боли и озвучава. Мина ли? Тук така, Николай? Малко. Кръвното как е? Добре. Добре. Още малко. 10 секунди боли и отпуска. Отпусна ли? Да. Тук така болка? Няма. Тук така? Не. Няма. Дай ръцете над главата, Николай. Така отпусни се хубаво. Отпусни врата, да размачкаме хубаво. Всеки шиен прешен тук така. Отпусни се, няма страшно. Супер, идеално. Много добре, Николай. Завърти главата на другата страна. Отпусни се хубаво. Не трябва да се притесняваш, отпусни се. Идеално. По този начин се намества седмичен прешен. Ако имаше ушибяване, то няма лекуване на ушибяването, но и озвучава болката. И се подобрява дори дискова херния, ако има на врата. Хвани се за челото с двете ръце. Така болки някъде? Не. Няма. Кръстоси лактите под гърдите, Така. Главата надолу и се отпуска. Не. Така. Отпусни се хубаво. Събери краката. Отпусни се, Николай. Отпусни се. Издишай. Идеално. Мащи ръцете, Николай. Отпусни се така болка някъде. Казвай къде има болка. Няма. Тук някъде болка. Малко. Боли малко. Малко неприятно, но това отлекване дава импулс на умбосакралната област. Много си се натоварил от много хора. Супер. Добре, завърти се на една страна, Николай. Това упражнение го нарича царицата на дископатии и дискова херния. Трябва да се отпуснат хубаво. Това рано трябва да отиде нататък и да се отпуснат. Отпусни се хубаво, стегнал си. Ето трябва да отпуснат хубаво. Супер. Добре. Завърти се на другата страна. Трябва да се отпуснат. Добре. Ето да вкарам коляното. Ето като отпусни кръста, трябва да се отпусне. Тук. Легни на гръб. На гръб легни. Отпусни краката хубаво, отпусни се. Добре. Това отпуска кръста. Добре. Чай, ще свалим маратон за една минута. Ще свалим и чорапа за една минута, Николай. Отпусни се. Свалим и този чорап. Добре. Тук горе по меридианите. Трябва да бъде пулс. Отпусни се. Добре се. Добре. Свин крака така. Тук болка. Не, няма. Това Сусам Ли, точка на 100 болести, активира много добре опорно-двигателния. Тук болки някъде? Тук има. Тук. Това е меридиан на външния мехур, който стимулира също кръста, голямото, фантастична точка. Отпусни махилеса от сухожилия, така болки. Няма. Няма.
Да хванем точката цусамни. Точка на 100 болести, така болка. Не, няма. Тука. Не, Тука така болки. не. Почти са хубаво така някъде болки. Не. Няма. Сложих чорапите и ще направим да видим дали съм освободил гръбнака добре. Иначе си в идеална форма. Старай се. Старай се. Ела сега тук да се опитаме да видим дали я освободим гръбнака как трябва. Изместим кушетка. Седни, тук седни, Николай. Седни тук. И трябва да се отпуснат хубаво. Отпусни главата хубаво, отпусни. Хубаво. Отпусни. Добре. Дай ръцете на врата. Трябва да се отпуснат. Издиши, издиши. Идеално. Стана. Тук се освободи много добре плекситната зона. Така болки, от някъде болки. Не. Малко има. Къде? Тук? Рамената, да. Отпусни се. Тук така болка. Няма. Чай да опитаме още един път така. Отпусни се хубаво, отпусни се. Седни тук. Тук се завърти така. И трябва да се отпуснат. Тая ръка отпусни кръста, гръбнака, отпусни се. Добре. Добре. Айде излезем навън пак. Дай да се опитаме това, така, кръстосен кракът. Наведи се така, виж някъде опълване нещо да има. На левия крак. На левия крак? Да. Къде точно опълва? По дължината е. На левия. Леви свалим лявата маратонка. Леви. На гръб. На гръб. Левия крак опълва, така ли? Малко ще заболи. Образуват се параща, боцкаща и нетърпима болка. Как чувстваш болката? Търпима. Трябва болката да бъде търпима. Трябва болката да бъде търпима. Сега някак? Сега по-добре. В началото беше. Да видим на този крак, тук така болка. Тази е по-добре, но не как е. Всичко идва от тази страна на кръста Николай, като отново натоварване, като играеш. Тук така болка. 10 секунди. 10 секунди боли и отпуска. Твоята работа да казваш кога спира да боли. Отпусна. Малко неприятно. Тук някъде да взема само един момент. Отпусни се Николай. Тук така как натиска. Добре. Няма болка. Няма. Тук така. Съвсем малко. Ма търпима болката. Търпима. Със сърцето си добре. Тук така. Тук няма. Черен дроб е добре. Супер си стани, пак направи така да видим. Кръстоси краката, къде опълва. Сега по-добре. По-добре. Пак пълна тук. Легни пак по коре. Легни пак по коре. Тук някъде болка. Не, няма.
Тук така болка. Там има. Метод на японеца Суйонджи. Вярно, че сега вече болката ще е изчезнала. Тук така болки. Няма. Тук така болки. Няма. Всички, които обичат природата, нормален начин на живот, който иска да има хубав силует, да заповядат из Родопите на покрай язовир Батак, хубави хотели в Батак, има къща за гости, за вид хора. Ще бъдат добре обслужени и това е.